shouldn't be here, but you know what? I'm glad to be here because you know what? All the guys here at this table here get the opportunity to come here and share my talents and my wisdom. За мен е наистина чудесно да съм тук, да съм сред тези хора, които ме поканиха да приемат тази покана и се радвам да бъда тук. Anyway, you know what? But it's amazing that, you know, Bulgaria, I've been coming for a long time. Мислех си да дойда и исках да дойда в България от доста дълго време. And I'm thankful that these guys get the opportunity to come here to do my thing. Hope that they show young kids how to get an NBA place. И наистина съм благодарен на всички хора тук на тази маса, които ме поканиха и ми дадоха шанса да дойда в България и да покажа на децата и да изпълня задачата, заради която съм тук, да покажа на децата как точно се играе баскетбол в NBA. So, I'm open for questions if you want to have questions. Колеги, имате думата за въпроси. Успяхте да видите в България? Bulgaria, it reminds me of, you know, when I grew up back in Dallas, Texas. It's very raw, but it's very cool. It's very cool, you know. So it's amazing how these kids have actually put the game up very well. Това, което мога да кажа за България до момента е, че много ми напомня за къщи Далас, Тексас, където съм израсъл, за това как се чувствах там. И намирам го за доста готин до сега. Лили, каза, че отдавна е искал да посети България и е чувал за страната. Каква е причината да чува за първи път и изобщо да иска да дойде предния път? I've been around the world, and you know what? Like most athletes in America, like the Kobe Bryants, Dwayne Wades, LeBron James, and the superstars in America, you know what? They want to come here, but guess what? They have obligations. But you know what? That deal with me, I'm pretty cool. I'm pretty cool. It's awesome. Искала да дойда в България просто защото много супер звезди от NBA изброи ги Коби Брайант, Дуейн Уейд и така нататък. Също са идвали тук в Европа. България като част от Европа, той това има предвид. И той не го приема само като задължение да бъде тук, а не се изпитва удоволствие да е в България. Може да кажеш малко повече за това какво ще е неговото участие в самия матч? Какво ще прави? Значи това ще го кажа в После ще ви говорим. сега ще го говорим за това. No, I asked my friends when I came here, I asked them, I said, who's the NBA that's from Bulgaria, right? You know, and I said, you know, I'm stupid. I'm stupid, as I said. Ginobili, no, not Ginobili, wrong guy. But you know, it's a lot of European guys around the world that's been very successful in the NBA. And the NBA actually right now is getting a lot of talent from Europe around the world. Преди да дойде тук е попитал приятелите си дали знаят нещо за България, дали има българин, който играе в NBA, защото си е мислил, че примерно Ману Джинобили от България. Оказва се, че не е така. Но знае, че има много европейци, които вече играят в лигата и това все повече се разраства, все повече от тях успяват да намерят нещо там. Може би с това свързва България като част от картата на Европа. Значи, че джентлменът до него единствено българин играл. This guy right here? Give me a hug, you fucking. Thank you.
Phoenix Suns, the Phoenix Suns, guys, the Phoenix Suns. Знае, че е глава от Феникс Сънс. Миналата година, когато го приемаха в залата на славата, имаше една реч, впечатляваща, на която той се разхвата 3-4 пъти, в която казва, че не е играл никога за пари и за слава. Романтик е, има ли други такива, като не My Hall of Fame speech was more about my kids. My manager, Elvin King, what is that? Oh, that Elvin King. Той повече го е приемал като изпълнено The за семейството, за децата му, за менеджера му, за хората, които са покрай него и му помагат. It's for my kids. And it was amazing that, you know what, I had my a good friend of mine, Phil Jackson, standing beside me. And if you saw his speech, I kept going back to him and he said, no, do it, finish it. Много е бил развълнуван, че до него е бил Фил Джексън, който му е много добър приятел и той доста често по време на самата церемония ходи да говори с него и той му каза, не, моля те, довърши си речта и тогава ела да говориш с него. And it hurt me the fact that my kids never see me play. And the fact is that I got emotional because I always say I shouldn't have been there in the Hall of Fame. But I love my kids to see that and watch them right there, and I watched them in their eyes, and I saw how happy they were. Винаги много го е боляло, че неговите деца, които явно са доста малки, не са имали възможност да го наблюдават като състезател по време на кариерата му. И това, което наистина много го е разчувствало, когато е влязъл в залата на славата, е, че може да види радостта в очите на децата си, които не са били свидетели на кариерата.